Здравейте, Алекс Трейдс тук. Първо искам да кажа защо не качих видео във вторника и защо това видео не е седмичен отчет. Първо, видео във вторника нямаше, тъй като тази седмица бях първо заед, тъй като имах лични ангажименти, някакви празници, нали, които са си поред и също така бях много натоварен като цяло. Искам да кажа, че по принцип цялото това нещо с трейдването не отнема само време, но и психика и натоварва немалко. Просто нямах този капацитет в себе си да продължа тази седмица да натискам, за да мога да направя всичко възможно, че да кача и видеото във вторника, да кача и днеска седмичен отчет. Не съм взимал никакви трейдове през седмицата даже. Реших, че покрай всичките неща, които ми се случват точно в момента, ще направя и малко почивка. Реално не трейдвах, не учих нищо, буквално почивах от гледна точка на трейдинга и на комюнитито, и на видеята, и в TikTok, ако сте забелязали, ако някой ме следи, там не съм качвал почти никакви видеа, просто нямаше как. Какво следва обаче? Сега в момента е събота. Сега събота и неделя следва да си науча много неща, които съм изпуснал. Има видеа, които трябва да изгледам. Утре ще бактествам, като ще се реванширам за вторника без видео, като утре ще кача бактестинг сесия, т.е. ще бактествам от до, примерно последните 2-3 седмици и ще ви тейкна с мене, за да може заедно да видите аз какво правя, какво точно е, ще ви deep down на стратегията повече. Вече не сме на liquidity стратегия, вече сме на PDRA към Change State of Delivery, което реално няма голяма разлика между това, което трейдва в момента, просто сме на lower time frame entry, т.е. следиме просто daily bias и всичко, гледаме по-големия hard time frame и вече влизаме с ентрите на една минута от 15 минутни fair value гапове на маркета. Идеята е горе-долу каква е. Ще разберете в утрешното видео като цяло. Сега няма какво да задълбочавам тук толкова много да точа. Просто искам едно кратко видео да ви направя, в което ви обяснявам защо съм пропуснал тези дни, какво точно се е случило. Като цяло не е много лесно за всеки, който иска да почне да трейдва. Имайте предвид, че отнема много психологическо натоварване, прави, отнема много хем от лично време, хем от време за други неща, които правите в момента, защото имайте предвид, че докато не сте профитабл с това нещо, не може да го гледате като главно нещо в живота ви. Трябва все пак да обръщате внимание на другите неща, които правите, в моят случай, нали, работа и университет, плюс и трейдването и личен живот и става малко натоварено тази седмица, просто както казах, поради лични ангажименти и по-така допълнителни натоварвания, реших, че ще си взема малко сетбак. Но продължаваме. Хард, натискаме хард. Оголемяваме Discord комьюнитито. Равно единствените видеа, които качих през тази седмица, горе-долу, за да мога да увеличим Discord комьюнитито. Идеята ми е да направим комьюнити общност в България за всички трейдери, които искат да се учат, като имайте предвид, че до края на ноември и началото на декември всеки може да вземе премиум мембър напълно без да се доказва на маркета. Сега, нали, някой си помисли, сега ти не си профитабъл, даже мислиш за премиум мембъри, нали, пари ли ще искаш? Не, точно. Идеята за премиум мембърите между нормалните мембъри е просто да отделяме хората, които просто искат сигнали и искат просто да влезат на Discord, и така да тролват, от тези хора, които наистина искат да се научат. Затова за сега влизате и директно го получавате. По-нататък вече ще трябва да покажете някакви умения. Примерно ще има някакъв толк или някакъв чат с вас лично, за да може да вземете премиум мембър. Затова възползвайте се в момента напълно свободно. Идеята ми е да може да правим разговори примерно всеки петък или събота вечер, за да може да обясняваме за маркета, кой какво е правил, стратегии, които ползва и през седмицата понякога да правим някакви лайв сесии. Като цяло това е за комьюнитито в момента. Също така гледам някакви идеи, ако имате, тъй като Discord сервер е пълен шит, в смисъл направена горе-долу колкото да живее. Искам просто, ако някой от вас се интересува от трейдване
и има някаква ведба представа от сървъри и това ботове, които ще ни помогнат, може да ми пише, може да се свърже с мене, няма никакъв проблем, дали ще е тук в коментарите, дали ще е в TikTok, дали в Discord ще ми пише, все ще му отговоря, ще гледам да е възможно най-бързо. Но главната част каква е в момента? Натискаме яко. Сега има доста неща, които трябва да гледам, да припомня някакви неща към себе си, просто да си завъртя главата отново към трейдването. Имам да тренирам някакви ентрита, които в момента ползвам. В утрешния ден, нали, като че бактестинг видеото ще го видите. Също така, което съм решил, вече няма да са вторник и събота видеята, ами ще се натиска още повече. Тоест, вече ще гледам да качвам повече от 2 видеа на седмица. Не обещавам всяка седмица да е така, но обещавам, че ще се опитам възможно най-много да качвам и в YouTube канала, за да може да се развиваме. Целта каква ни е? Да направим голяма общност, както казах и по-рано, нали, да не се повтарям. Искам просто да се развиеме и да направим нещо, което ще се отличи в България, тъй като реално има Discord сървъри за хора, за сигнали, за комюнитито, но няма Discord сървър, който поне аз не знам, извинявам се много, ако има някъде там и вие знаете ли, вие сте собственика на него и ме гледате. Няма сървър, който да съм видял до сега да е отворен към всички хора. Тоест, примерно, вие знаете нищо почти, имате така 10 минути гледане на видео, просто сте разбрали какво е трейдване за първи път, независимо на колко сте или откъде сте. Просто искам да има общност, която да ви приюти, да ви покаже кое е хубаво, кое е лошо, да ви научи на някакви неща, които не се говорят, тъй като съм забелязал, че за проб фърмовете в България не се спомена много за макс лосовете, как да се бие трейдинг, това трейлинг макс лоса, как да работите покрай проб фърмовете, да правите пари с тях. Просто искам да ви покажа това, което аз научавам и тъй като реално 100% има хора, които са по-напред от мен, но съм сигурен, че 90% има от вас са по-назад от мене. Не го казвам с лошо, казвам го, тъй като аз все още се уча, т.е. сме на едно ниво от гледна точка на успех, но сме на различно ниво от гледна точка на колко знания сме натрупали в този етап. Искам да ви напредна, т.е. примерно да ви бусна, да не си губите примерно един месец само да учите някакви простоти, да чуете, нали, кое е добре да ресърчите, да четете в интернет. Като аз вече съм го направил, тъй като мога да кажа, че не всички хора си вземат идеята да четат и да учат, но примерно профърмовете, които са реално позволени за България, аз съм прочел тяхните правила, горе-долу как работят за бенчмарковете, всичко. Примерно нещо интересно, бърз тип за Funded Next, примерно ако си вземете легасите вместо рапита, да, има един плюс и един минус. Първо на легасито може да държите повече микрота и макрота като сделки, т.е. може да правите по-големи трейдове, което е kind of useless според мен от идеята на това, че как да ви го кажа, няма смисъл, но като цяло, първо, Profit, Max Loss, нали, тези глупости, се тая consistency 40% и двете го има, но единствената разлика е, че ако си вземете Legacy-то, имате бенчмарк дни. Това какво точно значи, че трябва 5 дена подред вие да сте profitable, т.е. не 5 дена подред, но 5 дена да сте profitable, т.е. да направите по $100 за next payout. Т.е. да кажем, че минете трейлинг с Max Loss, който съм обяснил в TikTok как се побеждава, как се минава, за да може да след като вземете лайф аккаунта да не се прецакате допълнително. Теглите първия си payout, перфектно, но после трябва 5 дена да сте направили по $100, че да вземете втори payout, докато в Rapid го няма това нещо, само в Legacy-то. Това е нещо, което не се споменава и не съм чул почти никой да го споменава до сега, даже и в чуждестранни канали. Това е идеята като цяло на общността и на това, което аз правя, просто да се развием и да направим нещо по-добро. Вече, нали, ако имате идеи, допълнително искате да давате, какво ви се гледа, какво искате, може да ме последвате, може да ми пишете и вече, нали, да си споделиме всички идеи ви, какво смятате, какво може да се подобри. Аз мога да ви дам допълнителна информация на нещо, което вие се прецаквате или още не сте разбрали, примерно, което аз знам, не гарантирам, че всичко ще знам, това 100% няма да е така, но ви гарантирам, че ако
искате да го разберете и не може да го разберете от някой канал, аз ще се разтърся и ще ви го обясня по по-прост начин или ще се опитам поне. Така че да, това е идеята на цялото комьюнити, като имаме и един-двама, които са вътре вече, нали, които реално разбират и също трейдват, може тях да следите в чата какво пращат. Като цяло едно от момчетата е доста така активно, почти всеки трейд се качва, казва какво прави през деня. Така че просто елате, разгледайте, може да не ви хареса, може да не е вашето, няма никакъв проблем, нали, но се заслужава да пробвате. Това е като цяло всичко, което мога да ви кажа за днешния ден и какво следва за следващата седмица и т.н. нататък. Очаквайте утрешното видео с бактестинга, което предполагам наистина на много хора ще помогне, тъй като ще е доста дълго и разбито и ще тестваме стратегия заедно. Накрая на всички трейдове ще видим колко profitable като процент е, колко трейда сме загубили, колко трейда сме спечелили. Хубав анализ ще направим на всичките трейдове, като ще ви обясня и в началото или по време на някой трейд точно каква е стратегията, така че вие може да я копирате директно. Но това е за сега. Благодаря все пак, нали, ако някой изгледа цялото видео. Надявам се да ви хареса това, което прави. Надявам се, нали, за подкрепа от ваша страна, както може да очаквате подкрепа от моя страна. Затова ще се видим в Дискорда или при следващото видео, или в TikTok, както там ме следите най-често. И да, пожелавам ви приятен ден.